Концертът, организиран по Сдружението на танцовите певци София, посветен на 3 март, нашия национален празник, 1 март, Ден на любителското творчество и Баба Марта. Мили приятели, вашите аплодисменти за тези прекрасни изпълнители. Не би бил възможен и без техните ръководители. Дълбок поклон за ръководителите на тези прекрасни деца. Моля на сцената ръководителите, които им предават не само своите знания и любов към танца, но най-вече своята искреност и човечност. Честит празник на всички! Довиждане и до нови срещи!